Искате ли да ограничите негативното влияние на стреса и да се радвате на спокойни нощи и пълноценен сън? Желаете ли да балансирате емоциите си и да премахнете тревожността и нервното напрежение? Представяме ви Стрес Хепа Плюс, магнезий и L-теанин от Grevia. Веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Иновативна формула, която подпомага регулацията на нервните импулси, повишава издръжливостта на организма при стресови състояния, оказва антидепресивно действие, премахва хроничната умора, подобрява работата на мозъка, активно укрепва нервната и сърдечно-съдовата система. Върнете си усмивката и се почувствайте истински отпочинали. Осигурете си ежедневие без безпокойство и напрежение. Поръчайте Стрес Хепа от Grevia BG още днес и направете първата стъпка към вашето спокойно и щастливо ежедневие.